Здравейте, пичове! Аз съм Йоцата. Аз съм Ревео. И днес ще правим анбоксинг на тези слушалки. Ето тези слушалки тук. Тук що дойдоха, той спеше, събори го за да направим анбоксинга и вие да можете да го видите. Ако се виждаме малко размазани, това ще снимаме телефон. Ако чуете някакви звуци, това е телевизор. И този кабел тук, това го помахваме, ама пусна. И да. Така, това са слушалките. Кой това е? Чакай това, че това е силно. Ей, това стана в турбата, не бяха вътре с слушалки. Именно. Каква ще го слова с слушалките? Това е за... Ако имате само една букса за жак. Една букса. Пахат си го това е тук. Е, както черното. Ако гряте това. Пахат си го. И ще имате две. За едното е за слушалки. Другото е за микрофон. Другото е за микрофон. После може да бъдем. Или може да направим някакъв друг клип. Ето момента тази стената. Да. Това са слушалките. Ето го микрофон, ще го пъфи голям. Голям. Добре. Това е микрофона. Е много го обича. И това са слушалките. Те марката им е... Чакай, къде бидеш? Ето. Овбан? Ван са казват, Gaming Headphones, геймърс слушалки с превод, но някои от вас не знаят английски. И това тук е много меко между другото и това тук. Чакай, не мога извърсти. Това тук. Ти имаш факта? Ето бъде. Да, искам да кажа, че с Йоцата мислим дали направим общ канал или не. В коментарите пишете хаштаг искам пускайте да направим. Ако не искате, просто не си правите труда да пишете нещо. Пишете отдолу. Аз так искам. Искам да купя самолет на мама. А пък на баща си на ракия няма купиш. Продължай. Между другото мисля, че от тук трябва да светят, ама не съм сигурен. Ще трябва електронно. И така. Продължаваме. И това тук е за микрофона. Ето, това бутонче тук се усилват колко да ви силата на микрофона или на слушалките, не съм само сигурен. Пак е това тук бутонче за да го включите и включите, да се чуя. Контакт, много контакт. Е, те, де така, по-моему, за е това тук. Е това тук, включвате си ги, чай. Това тук, кога съм да видам, слушалки. Е това тук са паха, аре, влез, така, ето вля. Изгледно ти да отидеш. Ето то, ето тази. Пък и това червено си го пахте. Ето, ето така трябва да спука. Си го пахте, ето това червеното за слушалките. Да, браво. Пък ето това тук е за микрофон. И ето това си го включвате. Ще това ги изключвам, не ги чупям. Така. И общо взето това беше от това анбоксинг. Чай, да си ги пробвам. Те без другото ви само. Брат Микса. Да, прави си. Прави Микса. Да, брат, много силен. Чакай, чакай. Ало, брат, от хеликоптер 560. Кажи някакъв номер. Хеликоптер. 001. Я ти е на лепи горе, чай е по-добре. Между от моца да взагат хубаво. Да, те ще са на андроидите като. И това беше всичко, това е анбоксинг. Ама физика. Анбоксинг. Пишете до... Между от клипър се качи в моя и неговия канал. Неговия? Ако сте видите клип, ако сте гледали, ако... Мамкам. Ако не сте гледали предишния ми клип, тук горе, за неговия е тук. Ака, за да се абонирате за неговия, ето тук, е тук. Не, тук някъде. Тук някъде. Пак за мен е... Ей, тук в сърцето ми. Сърцето ми. Е, тук някъде. И ще се видим скоро. Чао!